Здравейте, скъпи приятели, казвам се Кристиян Колев и в днешното видео ще ви покажа моята лична стратегия как за последният месец свалих 8 кг. Като тези 8 кг реално са страничният ефект от това, което практикувам, а именно биохакинга или това изкуството как да подмладяваме тялото си, клетките си и как нашата биологична възраст да намаля с годините, т.е. да ставаме по-млади спрямо нашата реална физическа възраст, което е нещо, което става все по-популярно. И реално, първо ще ви разкажа моята история, защо започнах да практикувам биохакинга, как станаха нещата и как стигнали до това, до тази цялостна програма, тази цялостна концепция, в която успях да сваля 8 кг още първия месец без абсолютно никакви усилия, защото бях подготвен психически за това нещо. Реално бях станал 100 кг. Наистина се чувствах изключително зле, не коментираме само външни белези, тъй като не съм до 150 кг, но 100 кг за моята височина и телосложение са много. Реално най-доброто ми тегло е около 80-82 кг. Така че имам и все още имам доста излишни подкожни мазнини и междуорганите мазнини, които трябваше да сваля. Само знаете за говорителите, просто се намирам в Китай в момента, в едно обучение, един семинар, и реших да заснема това видео, първото ми видео в моя канал. Така че ако искате да ме подкрепите и да получавате повече и по-ценна информация от моя личен опит и от това как се справям с биохакинга, как реално се подмладявам, направих си изследвания, за които ще поговорим по-късно. Реално ако искате да получавате тази ценна информация от моя личен опит, просто ме последвайте, коментирайте отдолу под това видео, ако имате интерес към това нещо, ако имате някакви въпроси, които бихте искали да ви споделя моето мнение и моите отговори. И разбира се, се абонирайте за канала. Как станаха нещата при мен? Надявам се да не стане много дълго видео, но все пак трябва да разкажа предисторията. Защо се подхванах с този биохакинг и с това подмладяване. Основната причина да го направя е защото аз съм човек, който в момента съм на 36 години и моята идея е, тъй като имам син, който е на 3 годинки, и моята идея е, когато той завърши, когато той стане на 18 години, аз вече ще гоня 50-така. Искам тогава да не съм като 50 годишните чичковци, които реално бъркат децата им, дали това е дядо им или баща им на родителските срещи или на бала. Аз искам да бъда 50 годишен човек, който да изглежда добре, да се чувства добре, да има енергия, да може през целият период, в който детето му е растяло, да му отделя максимално повече внимание, максимално повече енергия и да е прекарвал време с него, а не да лежа просто на дивана, да си пия биричките, да гледам филмите и да изпусна цялото му детство. Това е основната причина, основната моя мотивация. Всичко останало вече, здравословно състояние, това как се чувствам, това са допълнителни неща, които реално подобрявам. Но основната мотивация е на 50, на 60 години, на 70 години вече да може да се радвате и на своите внуци, на своите правнуци, ако искате, тъй като медицината много напредва, тя много удължава нашия живот, но реално нашият живот, колкото по-дълъг става, той става толкова по-некачествен. Това, че приемаме една шепа с хапчета, които ни поддържат сърцето и дробовете и ни поддържат в съзнание, но реално ние сме просто един човек, който трябва да го подметат наляво надясно, който не е подвижен, човек, който не може сам да си грижи за себе си. Поправете ме ако греша, но това не е живот. Не е живот реално да не си да си в тежест на думите, да не си продуктивен, да не можеш да си живееш последните години от живота пълноценно и като един истински нормален човек, като през целия си живот, да трябва да се примириш с това, че просто си устарял и просто трябва както нашите баби, дядовци, прабаби, прадедовци, знаете всички как говорят, те говорят, само единствено чакат момента, запазват си парцели на гробищата, чакат момента, в който ще дойде този момент, когато вече няма да са в тежест на хората. Моята идея е, че аз това не искам да го избегна, доколкото мога. Не всеки може, никой не знае какво ще стане утре. Утре може да ни блъсне автобус на пътя, всичко може да стане, но реално моята цел е, каквото мога да направя сега, докато е време, докато съм на 36 години, това да го направя и каквото зависи от мен да съм го свършил, да мога да имам качествен живот в бъдеще. Много се отклоних, ще стане сигурно един час видео, но каква ми е концепцията, каква ми е идеята?
Идеята ми е, че започнах да буквално се събудих събудих се една сутрин, беше събота, отварям си телефона и ми излиза една статия, в която прочути американски биохакер и човек, който инвестира милиони всяка година да се подмладява, да живее по-дълго, да има по-ниска биологична възраст, да изглежда по-добре, да се подмладява кожата, като цяло по качеството на живот. Нещо за него беше някаква статия и реално просто какво направих, когато аз се занимавам с дигитален маркетинг, използвам изключително много и най-високите версии на изкуствените интелекти. Просто му пратих статията и му казах, понеже аз събота ставам 10 часа вече, чувствам се зле, вчера пак съм вечерял 3 пъти, ял съм бокуци, ужас, като цяло, чувства, които не е добре човек да ги изпитва. Енергията ми е на сигурно 30-40% от това, което е в момента. И какво се случва? Събуждам се, давам тази статия и казвам на Gemini. С Gemini работя, ултраверсията и казвам, искам да ми дадеш стратегия. Как да подобря живота си, как да започна да се подмладявам, да се чувствам по-добре, да се погрижа за себе си и за своето здраве, на база на всичките изследвания, проучвания и начина на живот на този човек. И какво се случва? Започваме един чат с изкуственият интелект, казвам му, искам да ми направиш супер елементарни храни, които да не отделям никакво време за приготвяне. Буквално 10-15 минути искам да си готвя, не съм претенциозен, ям месо, ям яйца, броколи, какво кажеш, не съм претенциозен, искам да е лесно, бързо, ефтино и разбира се вкусно. Така че казах му какви са ми насоките, казах му, че имам възможност да тренирам вкъщи, имам възможност да си правя студени вани като него, тъй като имам басейн, който зимата не отоплявам, така че започнах да си правя студени душове, стигнах до 3 минути да си правя студени душове и той ми изплю така един доста голям чат беше и реално разделихме нещата на 4. Първо обсъдихме какви добавки ще вземам, обсъдихме каква храна ще вземам, обсъдихме какви навици трябва да подобря и разбира се какви навици да придобия и да започна да практикувам, като примерно сауната и студените бани, като примерно сутринта да пия лимон с оцет, с сол за електролити. Обясни ми какво е положението с инсулина, инсулиновите пикове, какви храни да приемам, кога да приемам, за да може да не изпитвам това голямо брутално чувство на глад, което изпитвам, затова вечерям по 3 пъти на вечер. Буквално ям примерно 6-7 часа, после ям примерно нещо си мескаме, винце, чипсове, това онова и вечерта преди да си легна нещо от ходилника, сиренце, набучка, кашкавала и такива неща. За щастие, метаболизмът ми е сравнително добър и затова не съм станал 150 кг, а съм стигнал само до 100, но в момента, в който кантара удари 100, буквално 1,00 и 200 грама, тогава осъзнах, че имам вече наистина сериозен проблем и от тук ще вървим само нагоре. До година ще стана 105, 110, 115, след 5 години ще съм 125 и в община на 40 години вече съм 120-30 кг, което никой не иска да го преживява това нещо. И хората, които са повече килограми, напълно разбират за какво говоря, но това е процес, който може да бъде обратим и тук говорим изцяло като цяло за това как се чувстваме и какво е качеството на живота. Та в общи това, което направих е да започва да следвам този целият план в тази поредица от видеа, които ще ви качвам сега. Първо е няколко презентации, това е първата, която давно имам време да ви я представя. След това има още няколко презентации, като с структурата, моя план и цялата информация, която съм асимилирал и събрал и обработил от всичките добри практики, от всичките лекари, от целия свят, които изследват и проучват това нещо, но само ще ви кажа кое е най-впечатляващо. Най-впечатляващо е, че това, което получих като отговор, беше наистина помрачително. Ако приемем, че целият резултат на подмладяването е 100%, 80% от този резултат не зависят от пари. Те зависят от качествена храна, която дори е по-евтина от некачествената и те зависят от полезни и навици, които ни помагат. Така че 80% от резултата реално се определя от нас самите, от нашите навици и нашата храна, която приемаме храната. Аз реално как разсъждам? Аз не желая да изпитвам удоволствие от храната, но е хубаво да го изпитвам. Аз приемам храната като гориво. Карам си колата и ако искате да карате по-добре да си грижите за своята кола, вие какво правите? Вие няма да налиете от чана жиска бензиностанция
9.2. Нали, вие ще налейте качествено гориво с добавки, ще си купите отделно добавки, да може да запазите вашата кола и вашия мотор, тъй като ви се счупи мотора и ви пускат 10 000 евро за ремонт, това е с нашето здраве, нашето тяло е също. Когато наливаме ефтина храна, junk food, ядем гадни мазноти, ходим по ресторанти, където всички знаем, че готвят с палмово масло, зареждат най-ефтината храна от хранителните вериги и от доставчиците на храна, ние по този начин рано или късно ще получим блокаж на нашите органи, на нашите двигателни апарати, на цяло кръвоносна система, сърце, черен дроб, бял дроб и каквото се сетите. Нали? И идеята тук беше точно тази, че аз исках това нещо да го избегна и буквално днеска за днеска, още от ставането ми сутринта, на обяд вече бях влязъл в този режим. Буквално на обяд. Хората около мене вечерта имахме гости, поръчваха пица, питаха ме до кога съм на диета, викам аз не съм на диета. Аз променям начина си на живот, аз променям навиците си, аз не съм на диета, няма да след 2 месеца да почна да ям пак бокуци. Нали, моята идея тук беше, че аз като цяло трябва да си променя концепцията за храната, за всичките ми навици и аз да не мисля, че съм на диета, докато отслабя. Даже пак казвам, отслабването реално аз не очаквах, че стане толкова бързо. Даже не мога да си обясня как първия месец свалих 8 кг, но просто стана. Явно съм на много мазнини, които са били кафява масна тъкан и понеже практикувах и много студени душове, къпах се дори в реката при 0 градуса вода, постоянно се къпя в моят басейн, който е 6 градуса и лека по лека, явно всичките неща, като добавяме и сауните, като добавяме и храната и добавките, за които си говорим в следващите видеа, се получи реално един много добра симбиоза и най-вече ми помогна изкуствения интелект. Прати ми изследвания, назначи ми ги, консултирах се после и с лекар, разбира се, ендокринолог и така нататък, но даваше ми насоки как да се справя с глада, как да се справя с пика на инсулина и как реално да успея да премина през този процес, каквото и да съм имал като въпроси, просто го питам и той ми отговаря. Нали, това е уникалното, че толкова е напред изкуственият интелект, че той има достъп до цялата база съзнание на света и може да ни даде доста адекватен отговор. Не можем да разчитаме на 100%, хубаво да се консултираме и с лекар, но е добра основа за един вид личен треньор, личен фитнес треньор, който да ни помага и който да ни помага да преминем през този целият процес. Буквално чата ми е пълен с ако ми се дойде нещо сладко вечерта, какво да направя, той ми казва пи това, прави това, или пък на обяд ми казва вчера си ял еди си какво, на обяд аз еди си какво. Даде ми 5-10 рецепти за всяко едно хранене, за обед, следобед и вечеря. Но както и да е, в общи линии, сега искам да поговорим тук за презентацията, понеже доста се отклонихме. Абонирайте се за канала, коментирайте дали вие искате да се подмладите на клетъчно ниво, да станете нов човек, да преминете през този път, който реално всичките проблеми са реално психически, те са проблеми, които са свързани с това какво тренираме, какво правиме. В общи линии навиците са 80% от успеха. Добавките са другите 10%. Тоест добавките в този канал няма да има толкова голям фокус върху добавките, защото те помагат на всичко останало. Ние ако спазваме всичко останало, можем да се справим дори и без добавки. Нали, хубаво да ги приемаме, но можем да се справим и без добавки. Така че нали, тук основното нещо е, че ние трябва да променим начина си на мислене, начина си на живот и трябва да имаме цел, която да ни мотивира. Както моята цел е на 50 като стана, като да напала на сина ми и да не ми мисля за неговия дядо. Това е моята цел, това е нещо, което ми мотивира мен. Сега да почваме с презентацията, да ви покажа тук какво съм подготвил като информация. Като разбира се, това е, ще ви покажа, трябва да гледаме на старението като един компакт диск. Тоест нашите хромозоми, нашите гени, нашето ДНК, те са компакт диск, който с времето започва да предава грешна информация, тъй като лазера, нали, знаете от едно време, хората, които ме гледат, най-вероятно знаете кой е компакт диск, защото няма да ме гледа някой на 20 години. Нали, тук ние не говорим за плочки на корема, не говорим за напомпани бицепси, тук говорим за съвсем други неща. Даже аз първия месец имам 3 тренировки. Само това искам да ви кажа и приключваме темата. 3 кардио тренировки за първия месец и тези килограми ги свалих без да тренирам. Така както и да е, в общи линии сега ще ви покажа презентацията, която ми помогна Gemini да направя, за да мога да преминем през всичките аспекти на
на този процес на биохакинга и да разберете защо и как работи и защо се получават тези резултати на база на през какво преминаваме. В общи линии ето това, което ви казах и по-рано. Въпросът е какво ще бъде нашето маргинално десетилетие. Най-важният въпрос, който трябва да се зададем е как ще изглеждат последните 10 години от нашия живот. Това, което ви казах по-рано, реално трябва да мислите за края на живота си как искате да изглежда. Не днес, не сега как искате, не на 50 години. Трябва да мислите как искате да изглеждате на последните 10 години от живота си. Дали искате между 90 и 100 или между 100 и 110, защото след 50 години това е напълно възможно. Дали искате между 90 и 100 вие да обикаляте, да пътувате, да се грижите за правнуците си, ако искате, да ходите по кафета, да ходите по почивки. Дали искате да сте така или искате да прекарате последните 5-10 години на легло с 2 шепи хапчета, да не може да се обслужвате, да може да се грижите за себе си. Разбира се, нямаме никакви гаранции, стават инциденти, стават инфаркти, инсулти и така нататък. Тук говорим ние да направим каквото можем от себе си, за да може, ако всичко е наред в бъдеще, да сме напълно адекватни, напълно в кожата си, да можем да се движим спокойно, да бъдем хора, които да не са в тежест на другите. Това е най-важното според мен. Реално ето това е нашето раждане. 20% от живота ни са минали вече. В случая между 20 и 30 години ние трябва да вземем решение. Между 20 и 30 години трябва да вземем това решение дали ще минем по този път, спортуване, грижа за нашите близки, нашите роднини и съответно да ставаме все по-силни и по-здрави, или ще преминем по този път през инвалидни колички, кутии с хапчета огромни, болнични лечения и какви ли не неща, които не са окей за нас. В общи линии медицината в последно време е удвоила продължителността на живота на хората и това реално удължаване на живота е именно въпросът е този живот да го живеем правилно и качествено. И в общи линии трябва да сме тук на 90 години жизнени и да имаме качествен живот последните години от нашия живот. Това е моята идея и затова почнах и този биохакинг, затова исках да реално, пак казвам, отслабването е страничен продукт. Тук няма да се говорим за отслабване, за диети. Има достатъчно хора, които ви продават диети, продават ви фитнес режими, глупости. Трябва ви един изкуствен интелект, който да си ползвате и цялата индустрия вече замина. В общи линии ще си поговорим за това малко по следващите видеа, тъй като имам доста какво да ви споделя от наблюдението от консултацията с лекари, с изкуствен интелект, с който работя, но в общи линии ви имате достъп до него 24/7 и той може да ви помага с всеки един проблем, който имате по всяко време. Снимайте си храната, той ви казва махнете това. Снимате си лекарствата, хапчетата, добавките, той ви казва това не е за теб, това не е за теб, трябва твоите изследвания, които ще се направите. Така че доста интересно и доста интересни неща ще си поговорим. И сега другото, което е много важно, е по принцип всеки има едно извинение, което се казва лоши гени. Аз имам лоши гени, аз съм дебел, защото имам лоши гени, те родините ми са дебели, си какво. В общи линии, според изследванията, само 7% от това какви сме зависи от нашите гени. 93% зависи от начина на живот и епигенетиката. Тоест това, което ние имаме опит да контролираме. Така че извинението, че нашите гени са лоши, това са реално научни данни, които са категорични. ДНК-то не е вашата съдба. Вашата съдба е това, което си го слагате в устата, в дробовете и това, което реално лежите по диваните, това е вашата съдба. Вие сте определили. Никой не ви е накарал на сила да ядете джънкфуд, никой не ви е накарал на сила да изядете 1 кило картофи, никой не ви е накарал на сила да изпиете 2 литра бира с 2 чипса. Това е ваше решение, вашата съдба. И сега това е теорията за старението, което ви споменах по-рано. Искам да ви обясня, да разберете как работи реално старението. Може да се представите, че ДНК-то, генома ни е един хардуер. То е един чип, то е един диск, който реално е един дигитален код. Това е ДНК-то. Какво се получава? Състоянието ни остава непокътнато и перфектно, дори в дълбока старост. Какъв е проблема?
че мутациите на ДНК-то при прехвърляне на данните при създаване на нови клетки, те реално не са основната причина за стареенето. И ето сега тук е една друга метафора за реално софтуера. Това е епигенома, за който по-рано споменахме. Това реално може да си го представите като четецът, който решава кои гени да бъдат активни. Тоест, кои гени да останат в бъдеще, като правим нови клетки, и кои гени да отпаднат в бъдеще. В общи линии състоянието е той деградира с времето и губи информацията, която е съхранена в него, и съответно загубата на епигенетичната информация е същинската причина за това стареене. Тоест самото четене на нашите гени и прехвърлянето на генетична информация са причината за нашето стареене. Ето го сега с диска. Когато този диск, вашия епигеном е реално лазера, който чете този диск, и това е нашия диск, нашата ДНК, който е записана музика, филми и какво. Така, с напредване на възрастта, дискът се надраства, което означава, че не знам какво е. То тъчкане било. Те с китайци. Така, музиката е съответно вашата ДНК и все още е там, непокътната. Но лазерът вече не може да я прочете правилно. И това реално е процеса на стареене. Щом нашия лазер не чете правилна информация, той предава нататък грешна информация и създава грешни гени. И тук вече активираме процеса на стареене. Реално какво се получава? Клетъчната криза на идентичността. Тоест, ето имаме една кожна клетка, тази кожна клетка съответно започва заради тази грешно предавана информация, започва да прилича на нервна клетка. Когато епигеномът съответно е надраскан, клетките губят своята идентичност и те забравят какви са и какви трябва да бъдат. Това е основният проблем. Когато ние генерираме новите клетки и когато се губи идентичността, тези клетки започват да стават някакви други и започват да имаме проблеми с организма съответно. Какво драска диска? Това го драскат разрушената ДНК, космическите лъчи, рентгеновите лъчи, химикалите и вътрешните метаболитни грешки. Тоест, храната, която приемаме, колко често се излагаме на слънце, слънчева радиация, съответно какви препарати ползваме, козметика за лице, за жените съответно. Всичко, което ползваме, определя това колко по-бързо ще се износва нашия диск, нашите клетки и съответно информация. Друго, което е полезно, е да имаме липса на стрес. Заседналият начин на живот и постоянният достъп до храна приспива защитните сили на организма. Ще си поговорим за периодите на хранене и на гладуване, тъй като аз съм и на фастинг. Това е точно това нещо. Липсата на храна изостря регенерирането на клетките на организма и съответно възпаленията. Хроничният енергиен дълг създава който е създаден от лошият сън и ултрапреработената храна. Всичко в магазините, аз вече като влизах в магазин няма какво да ям. Честно ви казвам, наистина вече няма какво да влизам в магазина, това се нося вкъщи и си готвя, което е доста голям плюс и финансово. И сега, как да полираме диска и да избегнем тези грешки? Вариантът е така небезизвестния NAT+. Това е съответно молекулата, която ни помага да се погрижим за нашите клетки, за нашите гени и да ги предаваме по-добре. Това са ензимите, които отговарят за поправката на нашото ДНК и съответно връщането на епигенома в началното състояние. Тоест, те са полиращата паста за вашия диск. Така, каква е целта? За да възстановим нивата на NAT и да активираме съответно и да върнем младостта на нашите клетки, ние трябва да приемем допълнително този NAT+. Като има много компании, които го предлагат, като стигнем за добавките, ще ви кажа кой лично приемах аз. По принцип беше добра е ниска цената, но в общи линии има доста по-скъпи продукти. Дори тук в Китай исках да си купя NAT, докато съм, но като видях най-добрият NAT, който го предлагат, беше 200 евро за 2 месеца, което е изумително. Колко е качествено, не е особено много повече от стандартните, така че просто реших да скипна, да си купам от тук NAT и да си го купя наново, като се прибера в България. И ето, какво може да ни подпомогне, освен добавките? Това е периодично гладуване, което активира автофагията, което е почистване на мъртвите клетки и дава сигнали на серотонините да започнат поправката.
Другото е движение и това е много важно, ще говорим много за него, VO2 Max, което означава, че силовите тренировки и кардио с висока интензивност, това са хит тренировките, при които примерно тренираме 3 минути, почиваме 2 минути. Тези неща съответно сигнализират на митохондрите да започнат да произвеждат повече енергия, съответно има плюс. Друго нещо много важно, което аз практикувам, което ви препоръчвам вие да правите, ако имате тази възможност, това е температурния стрес, което означава, че ние трябва да правим както сами, така и студени душове. Само тези студени душове активират гените за дълголетие чрез шокова адаптация. Буквално аз в момента издържам по 3 минути в 5-6 градусова вода и необяснимо дори за мозъка ми, понеже всеки път не мога да го асимилирам, как мога да плувам в басейн, който е 3, 4, 5 градуса, 3 минути. Това, няма да го разберете никой, защото мозъкът ни така е програмиран. Той е програмиран, като пикнеш горещо или влезеш студена вода, автоматично да те защити, да защити неговото оцеляване. И другото много важно нещо е съня. Дълбокия сън, Delta Wave, когато изпадаме в дълбок сън, ще имам отделно видео, което ще говорим само за това нещо и как да подобрим качеството си на сънени, което аз все още не го практикувам на 100%, но се опитвам каквото мога да направя, така че това също е един от важните процеси за детоксикацията на мозъка, който през деня е натрупал много вещества при самия процес на мисления проблем. Другото, което е правилото, 93%. Тоест, генетиката няма думата, а вашият начин на живот диктува скоростта на стареенето. Другото е механизма на доктор Синклер, който полира своя епигеном, използвайки постоянен контролиран стрес, като целта ни е да запазим клетъчната идентичност. И това нещо, този комплекс реално ни гарантира, че ще имаме безпрецедентно дълголетие и отлично здраве. Това е много важно. И това, което трябва да запомните на края на това видео е много важно, то е, че стареенето не е неизбежен опадък, това е лечимо състояние. А именно, кодът на вашето тяло очаква новите ви инструкции и в общи линии какво ще програмирате тялото си днес. Това трябва да се замислите и дали сте готови да преминете през този период на адаптация, който трябва да стане от днес на днес. Значи вие или започвате да го правите, или не го правите и не си губите времето в общи линии. Така че ако искате да поемете по този път и да ви споделя моя опит през това, през което съм преминал и да се запознаете с моята стратегия, се абонирайте за канала, пишете коментар долу, че искате да се случат нещата и при вас. Харесайте това видео, споделите го на приятел, който има проблеми с дори с наднорменото тегло. Пак ви казвам, това не е нашия фокус. Тук говорим за подмладяване и за по-високо качество на живота. Да споделите го на ваш приятел, ако искате да получите целия ми план, който съм си направил, който спазвам, съм си го подготвил с помощта на Gemini в една мини книжка, мини файл, където ще ви споделя всичко, как го правя аз за себе си. Може долу да цъкнете на линка под това видео и ще ви изпратя един имейл с всичките неща, които аз практикувам, или просто изчакайте следващите видеа и ще ви ги споделя всичките тогава. Но ако нямате търпение да видите целият процес, пред който съм преминал аз и какво практикувам, просто цъкнете долу на линка и ще ви изпратя един имейл с всичко, което аз практикувам, като добавки, като храна, рецепти, всичките неща. Просто няма как да ги вкарам в едно видео. Затова съм решил да направя 4, 5, 6 видеа, които да са въвеждащи и да ви покажа целият процес, пред който аз съм минал и как съм постигнал тези резултати. Това беше за това видео, надявам се да ви било интересно и нямам търпение да кача и следващото, където ще продължим с това как да подмладиме тялото си и да подобриме качеството си на живот последните 10-20 години от него, за да може да не се нуждаем и да не сме в тежест на нашите близки.